Гора ръцете ти, гора ръцете. Ей, гора ръцете ти, тук ти насочвам. Излизай, излизай. Излизай. Пишак. Бавно. Пишак. Бавно. Не ме интересува, изчезвай. Ова, брат. Изчезвай. Духи си. Луцифер съм и съм, админ. Не ме интересува. Никакъв админ не си, изчезвай. И съм шеф на полиция даже. Но... Чичко, чичко, полиция, палката вдигни. Не, никаква полиция не си шеф, изчезвай. И една палка искаш да едеш. Ето това ти чаква. А там така с тази палка матана ще те бия като куче. Така бам, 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 бам. А ти искаш ли една карабина в главата? А ти искаш такова, как казваш, а не, ти вече не го иска. Ти искаш ракета в главата. Ай като такъв админ, ай ревайвни се като си админ. Но си прос. Ревайвни се като си админ. За какво ма застреля? Ревайвни се като си админ. За какво ма застреля? Ревайвни се като си админ. Абе мокни малко, ай. За какво ма застреля? Искаш да та банда? Ти ли бе, ти не си никакъв, аз съм шеф на полицията. Чичко, чичко, полица! Ребай в ниса, бе! Абе, ай, беги, бе! Е, лешник, ай, ребай в ниса! За какво ма гръмна, идиот? Ребай в ниса, де! Mission failed. We'll get him next time. Deto. Run. Hello there. Ей, ти... Е, няма такъв бе, човек, няма такъв бе. Няма такъв бе, няма такъв бе. Майка ви шиба. И си писа, и си писа, майка ти деба. Той полицай е безсмъртен, разбереш ли? Той е куче умрял, полицая му еба майката. Айде, още ни падна. Ей, по-ребето, по-пално. Чакай. Да. Добър вечер, старши полицай Князев. Документи за проверка. Само да ви кажа, господин полицай, просто правя едно нещо с този човек, търси му репелото и зато и карам бързо, да знаете. Какво правиш? Просто сега наиграем ролплей, зато и карам бързо. Отивай, върши си там работата, аз не играя ролплей, сега не играя ролплей, не ми се занимава сега да играя ролплей, тъй че моля да напусне. Нито лична карта ще ти дам, нито нищо. Окей. Не ма забързвай. Помощ, осмо отличия, пярас. Я го отрепи толкова. НАНИ? ОМАЕ ВА МОУ СИНДЕ ИРУ. Горе ръцете. Да, господин полицай. Господин полицай. Господин полицай. Господин полицай. Кажи. Така ли се спира на пътя, лая? Опа, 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 добре ли? Добре ли си? Аз ще тръгвам. Еми си майката. Why are you running? Why are you running?
Да, господин полицай. Какво пак искаш, бе, брат? Стой малко, спри. Кой да си е бе майката? Какво? Кой да си е бе майката? Не бе, брат, на третия свят не говорих на тебе, успокой се малко. Просто не си бях включил микрофона, успокой се. Беше ми включен микрофона, тук ще го видях. Знаеш какво? Какво правиш, бе? Ама ти не си добре с главата. Абе, преди един час, като бяхме в сервиза, бе, брат, викаш ми опра ми Поршето, оня с капа, де ти обрах капа. Братле, година ли ми насочи уръжа, бе, колко ще ме чукаш ли, бе? До един час, до преди един час.